В момента виждате, Шутър е легнал и стои спокойно. Чака началото на проследяването на една кървава диря, която е положена в 8 часа. В момента е 10 часа и 30 минути. Доста е топло. Лечи по дишането на кучето. Този път дирята е много по-голяма от предишните и е изработена с кръв плюс миризма от простатна жена на дива свиня. Също така по нея има положени парченца месо. Когато се движи и спира тук, често спира, това означава, че е намерил месо. Също по продължение на дирята ще видите парченца червен плат с жалони, които маркират трасето на дирята. И така започваме. Начало 10:30. Търси напред. Търси тук. Браво. Спокойно. Този път съм с по-дълъг повод. Работен повод. Спокойно. Движи се нарочно бавно. Не ускорява темпото. Спокойно. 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 Ето, тук виждате нишана. Спокойно. Друг нишан. Ето. Много успешно, но малко повече дърпат. Разбираме това нещо от темперамента на самото куче. Търси напред. Ето другия нишан. Спокойно. Браво. Търси тук. Браво. Браво. Спокойно. Браво. Браво. Още един нишан. Браво. Какво е това? Тук е изпусна дирята. Ела тук. Търси тук. Търси тук. Шутър, ела тук. Браво. Търси тук. Спокойно. Има опасност да премине в претърсване, а не проследяване. Спокойно. Това е характерно за тази порода кучета. Да претърсват. Спокойно. Ето. Намира, но не се движи точно съвсем по дирята. Какво е това? Ела тук. Ела тук. Търси тук. При тази порода се допуска, ето, другия. Но пак той вятърът духа малко се мини от към гръба, но често променя посоката. Ето. Пропуснах тук. Ела. Шутър. Тук има доста, ето, криволечение на дирата.
Спокойно. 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 Тук. Пак. Търси тук. Шутър. Шутър, ела тук. Браво. Ела тук. Търси напред. Много е горещо. Пак го пусна. Търси напред. Тук вече няма нишани. И в дъното някъде. Оставам го да поседи сам. Ето. Да, отиди там. До края на дирета. Много неравна повърхността, за да се получава люлеене на екрана. Ето, заобикалям отстрани. Ето. Парче сурова кожа. Браво. И това беше.